И за жените в днешно време е важно само и единствено външният вид. Кой е комплекса на 21 век на жените специално? Какъв е комплекса на българската жена? М, Смятам, че жените в днешно време ам, изгубиха представа за това, кое е важно в живота. За тях самите като жени, тук изобщо не намесвам мъжете, изгубиха тяхната ценност като самоличности и за жените в днешно време е важно само и единствено външният вид. Тъй като външният вид продава. И за тях, според мен, е важно само и единствено външния вид, с какви дрехи са облечени, с каква чанта са, с какви бижута са, къде ще вечерят, в какви магазини ще пазаруват, което аз съм много далече от това, въпреки че изглеждам добре, въпреки че също полагам старание да изглеждам добре, също пазарувам и така, но това не е моята основна цел и самоцел в живота. За тях смятам, че е самоцел, което е малко тъжно.